Здравейте хора, аз съм Димитър, един от лидерите на българската група, които сме сега в Кипър за 7-дневен обмен, която е с тема битови факти, битови легенди, също може да се каже. Ние сега сме отседнали в Хелатио, туристическото село, което е близо до село Писури, което е едно от малкото градчета, които са с уникална архитектура. Сега моята група ще ви покаже как ние се изкарахме тези 7 дни тук. Здравейте хора, аз съм Живко, съм трета на първи ден, се запознахме с другите участници, както така споделихме нашите си обичаи. На обед имахме задача да си направим забавен портрет, като този. След обед имахме задача да отидем в близкото село в Писури, където трябваше да направим задачи, в които трябваше да се снимаме на определени заближителности. Добре. Втория ден имахме за задача да се върнем в действието си чрез нашите любими герои. След това имахме възможността да използваме нашето въображение и да създадем наша държава със собствени правила, легенда и знаме. Също създадохме индивидуално митично животно и накрая представихме нашите презентации за активността на младежите в нашата държава. Здравейте, аз съм Борис. Сега ще ви разкажа за ден 3. Ние започнахме с разходка в покрайнините на село Писури. После продължихме с игра, която е по двойки. Всеки води, единия беше водач, другия слепец. Така ние изградихме доверие помежду си. По следобеда ние продължихме с митична игра, която всеки избираше свое митично животно и го представяше. Накрая завършихме с митът за Персефон. Здравейте, аз съм Ана Мария и в ден 4 се разделяхме по различни международни групи и станции, като там споделяхме и коментирахме за традиции в нашата държава. Като най-интересно беше арменския празник Вартевар, като малки и големи се поливат с вода. Последната дейност беше всички групи трябва да се измислят герои с трагичен край, като после на последната част... Аз съм Милана и ние ще ви разкажа за ден 5. Трябваше да посетим град Лимасол, като първо започнахме от амфитеатърът Кориони, след това се разходихме из града и имахме задачата да интервюираме местните или туристите, като ги попитаме дали знаят митове или легенди за Кипър и ето едно примерно интервю. So are you a local or? No, we tourism. Where are you from? England, England. UK. What's something you believe or heard that foreigners think about Cyprus before visiting? Do you think it's true or not? Well, honestly, we came here because cruise, okay? Yeah. And Cyprus, yeah, we all know it's been kind of a separate, some kind of political issue. But it's okay. Similar. Представиха презентация за европейска програма, която ни дава възможност за развитие и социализиране с други националности. След това имахме задача да направим кратко видео за това какво сме преживяли през целия обмен. И така, драги зрители, българската група Младежки обмен митови легенди приключи своето преживяване и чакайте и още. Бай!